Здравейте, ученици! Днес ще решим национално външно оценяване от 2023 година. Започваме с първа задача. Стойността на израза е. Разглеждаме много добре израза, за да можем да го решим по най-рационален начин. И кой е най-рационалният начин? Гледаме, че в скобите 32 и 32 се повтаря, откъдето следва, че използваме разпределително свойство. Изваждаме 32 пред скоби, а в скобичките оставяме 12 минус 1. Умножаваме се го по 2, 11. Довършваме се задачката, 32 по 11, по 2 върху 11. И като съкратим 11 с 11, получаваме 32 по 2, което е 64. Но 64, това е верен отговор Г. 64. Ако не бяхме използвали разпределително свойство, много по-тромаво щяхме да решим задачата. Идеята на решаване на задачата е да бъде по-стегнато и по най-рационален начин, а не да се губим времето в сметки през целия един час на състезанието на Националната олимпиада. Така, втора задача. Колко от числата 1, 3, 9 и така нататък са прости? Не кои, а колко. Но за да разберем колко, трябва да намерим кои. Започваме с 1. За 1 сме учили, че нито е просто, нито е сложно. Простите числа, знаете, че те трябва да се делят освен на 1 и на себе си, на никое друго число. От тук тройката дели се на 1 и на себе си, тя е просто число. 9 обаче се дели на 3, така че отпада като просто число, тя си е сложно число. 11 се дели на 11 и на 1, така че просто число. 15 дели се на 3 и на 5, сложно. 18 дели се на 3 и на 2, сложно. 21 дели се на 3, отново е от сложните числа. 23 вече е просто, дели се само на 23 и на 1. Така че, така се го почета. 27, то се дели на 3 и на 9, така че отново може да го зачеркнем като сложно число, не е просто. 29 е просто, 31 също е просто. Сега трябва само да ги преброим. 1, 2, 3, 4, 5. 5 са простите числа или подусловие Б е верният отговор. И тази задачка не беше изобщо трудна. Това е материал от 5-ти клас с простите числа. Разглеждаме трета задачка. Трета задача имаме стойността на израза 0,99 на квадрат минус 0,01 на квадрат е. Тук гледаме много добре задачата. Не трябва да повдигате 0,99 на квадрат и 0,01 на квадрат, а виждаме, че това е формула за съкратено умножение. Тя как изглежда? А квадрат минус Б квадрат е равно на А минус Б по А плюс Б. От тук заместваме в ето тази част от формулката с нашите цифри. И получаваме 0,99 минус 0,01 в скоби по 0,99 плюс 0,01. Това цялото е равно на 0,98 по 1, което е 0,98. Вижте колко лесно се реши тази задачка, когато използвахме формулата. И отговор е Б 0,98. Използвайте формулите за по-рационален начин на смятане на задачите, защото иначе ще загубите много време при тяхното изчисляване. Четвърта задача.
кое от уравненията няма решение? Модула е положително число. Когато модула е положително, пред него имаме минус. Минус 2 също става. Плюс 1 става. 0, то е положително и отрицателно става. Разглеждаме обаче подусловие А. Минус и плюс трябва да ни даде минус. Така че подусловие А е верният отговор в случая, защото няма как да получим положително число. Тук трябва да получим отрицателно. Получаваме отрицателно. Пета задача. Решенията на неравенството са представени чрез интервала и са ни дадени няколко интервала. Първото, което трябва да направим, да махнем някои от точките, които въобще не могат да бъдат решение на тази задача. Гледаме знака, знака е по-малко, което означава интервала трябва да бъде отворен. Подусловие А и подусловие В моментално отпадат, защото имаме отворени интервали, а не затворен интервал. Щом имаме по-малко, а не по-малко и равно. И от тук, за да намерим дали е Б или Г, започваме да решаваме задачка. Първо, какво трябва да направим? Разкриваме скобите. И става 5 по хикс плюс 25 е по-малко. 7 по 3, 21 по хикс, минус 7. Всичко, което е с хикс, за да ви е по-лесно, ще го преместя там, където е положително. Така че по-голямото е положително. 25 ще си го оставя тук като число. 7 ще мине от тази страна със знак плюс. Е по-малко 21 по хикс. И от другата страна минава хикса с минус 5 пъти хикс. Идеята тук е за по-лесно да смятате, за да не обръщате знаците след това. Затова сложих от дясната страна хикса, въпреки че хикса винаги се слага от лявата страна. Скоро ще го прехвърлим от ляво. Така, получихме 32 по-малко от 16 хикс. Така, вече си прехвърлям хикса от лявата страна или 16 по хикс. Гледаме знака. Знака е отворен от към хикса, значи по-голям от 32. Или хикс е по-голямо от 32 делено на 16. Хикс е по-голямо от 2. Какво представлява това представяне на числов лъч? Слагаме двойката. Имаме минус безкрайност и плюс безкрайност. На къде е насочено? По-голямо. Ето така изглежда интервала. Или хикс принадлежи от 2 до плюс безкрайност, като интервала тук е отворен. Или подусловие Г от 2 до плюс безкрайност. Отворен интервал. Лесна е задачката, не е толкова трудна, но от задачите до момента мисля, че тази беше единствената, която до момента може да ви затрудни. Така, какво правиме с тази задача? Задачка от география, освен от математика. Действителното разстояние между два града е 40 км. Ако на географска карта разстоянието между тези градове е 8 см, то мащабът на картата е. Търсим мащаба на картата, като имаме 40 км. Действително разстояние 8 см на картата. И 40 км първоначално трябва да го превърнем в сантиметри. Затова трябва да добавим още 5 нулички, за да го превърнем в сантиметри. От тук вече правим пропорцията. И тя как изглежда? 8 към 4 милиона е равно на 1 към 500
хиляди, като съкратиме 8 с 4 милиона. И това е отговора на нашата задачка. Отговор в 1 към 500 хиляди. А най-лесно е, ако разделиме 4 милиона на 8 и ще видите, че получаваме 500 хиляди и мащабът ни е, ето тук имате само 500 хиляди, другаде не се вижда да има 500 хиляди. Седма задача. Един велосипедист се движи със скорост 20 метра в секунда, а друг велосипедист изминава 1296 метра за една минута. С колко метра в секунда вторият велосипедист е по-бърз от първия? Гледайте добре задачата, забелязваме разлика в мерните единици. Тук скоростта на първия е в метри секунди, а вече пътят и времето на втория е в метри, но не за секунди, а за минута. И какво трябва да направим? Да го преобразуваме да стане в секунди. И за това 1296 го делиме на 60. Така го преобразуваме скоростта да стане в секунди, а не в минути. И получаваме, делите си с опашка, да не сгрешите някъде, и получавате 21,6. Получаваме 21,6 метра в секунда. Тук вече имам скоростта и на втория велосипедист. И вече от скоростта на втория велосипедист вадя скоростта на първия и получаваме 1,6 метра в секунда. Това е отговора на задачата. 1,6 метра в секунда. Внимавате до тук какво разбрахме? Внимаваме в мерните единици, използваме формулите за съкратено умножение. Имаме изразът хикс квадрат минус 6 пъти хикс минус хикс y плюс 6 пъти y е тъждествено равен на израз. Започваме да разглеждаме повтарящите се буквички или цифри, за да можем да съставим, да представим израза на някой от тези изрази. И първо какво намирам? Намирам, че хикс и хикс тук ми се повтарят. И записвам хикс пред скобичката. В скобата остава от хикс квадрат едното хикс, от минус 6 пъти хикс минус 6. Затварям скобата. След това давам знак минус. Виждам, че тук y се повтаря. Изкарвам y пред скоба. Тъй като пред хикса има минус, тук пред хикса остава плюс. Тъй като пред шестицата имам плюс, тъй като съм извадила минуса отпред, тук пред шестицата слагам минус. И стана хикс минус 6, хикс минус 6 на 2 места в израза. Вече забелязваме, че имаме хикс минус 6 в скоба. Повтаря се. Преписваме се хикс минус 6 по хикс минус y. Така, гледаме къде може да го има това в отговорите. Имаме хикс минус 6 по хикс минус y. Това е подусловие А. И до тук видяхте по лесен начин, гледате повтарящите се елементи и изваждате пред скоби, за да можем да стигнем до израза накрая, който ни е даден. Задачка от вероятности. Едни от най-забавните и лесни задачи за вас. Така че тази задача не би трябвало да ви затрудни. Девета задача. На еднакви картончета са написани буквите К, А, Р, Л, О, В, О. Каква е вероятността на произволно избрано картонче да е написана буквата О? Абстрахираме се от думичката и започваме да броим картончетата. Картончетата са 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 имаме в знаменател.
Колко пъти се повтаря буквичката О? Броиме 1-2 пъти, в числител поставяме двойката. Или 2/7. Това е вероятността да изтегляме буквичката О. И това е верният отговор, е Б. Така е, 10-та задача, това е текстова задача, такива сме решавали много още в начален етап, така че просто трябва да си я съставим като уравнение и да я решим. Чета задачката. Бойко има с 4 лева повече от Ани и с 4 лева по-малко от Валя. Колко лева има Валя, ако средно аритметичното от парите на тримата приятели е 12 лева? Първо, трябва да разберем колко парички има всеки един от тях. Започваме с Валя, защото търсим нейните пари. Колко лева има Валя? Ами, щом не знаем колко лева има Валя, при нейните парички ние слагаме хикс. Или Валя има хикс лева. Бойко. Той има с 4 лева повече от Ани и с 4 лева по-малко от Валя. 4 лева по-малко от Валя, което означава на Валя са хикс, неговите са хикс минус 4, с 4 лева по-малко. Хайде сега да видим Ани колко парички има. Бойко има с 4 лева повече от Ани. Еми тогава Ани има с 4 лева по-малко от Бойко, което означава, че от хикс минус 4 паричките на Бойко трябва да извадим още една четворка и получаваме хикс минус 8 за паричките на Ани. Какво друго ни е дадено? Дадено ни е, че средно аритметичното на парите на тримата приятели е 12. Как се намираше средно аритметично? Събираме сумичките на всички приятели и делим на 3, защото това е броя на децата. И започваме. Хикс плюс хикс минус 4 плюс хикс минус 8. Казахме, че трябва да го разделим на броят на всички приятели, а те са 3. И всичко това е равно на 12. Така, първо какво правим? Трябва да видим колко пъти не се повтаря хикса. 1, 2, 3 пъти. И получихме 3 по хикс. Имаме вече числата минус 4 и минус 8, което става минус 12, е равно. От тази страна имам 12, тройката минава с обратен знак, знак за умножение. Решаваме това уравнение. 3 по хикс минус 12 е равно на 36, или 3 по хикс е равно на 36 плюс 12. 3 пъти по хикс е равно, 3 по хикс е равно на 48, или хикс е равно на 48 делено на 3, хикс е равно на 16. И получихме парите на Валя, че са 16 лева. Имаме отговор Г, 16 лева за паричките на Валя. Продължаваме с задачите, които са геометрични задачи вече. Дадени са ни чертежи на тия задачи, но тези чертежи са само илюстрация. Не трябва да мерим от тях, за да намерим ъглите, за да намерим страните, а трябва да решим задачките. Така, на чертежите единствено гледаме като на изображения, като на картинки. 11 задача. Един от ъглите, получен при пресичане на две прави, е 80% от другия. Мярката на съседният му ъгъл е. Значи, правиме се една права. Една права, която я пресича. И имаме един ъгъл и съседния му 80%. Ние търсим
един от ъглите е 80% от алфа, търсиме колко е съседния му. Търсим алфа е равно на колко. Колко е съседния на този ъгъл 80% от алфа. Така, какво знаем? Че този ъгъл е 180 градуса. И изписваме се сега 80% по алфа плюс алфа е равно на 180 градуса. Тук имаме 80 върху 100, защото процента е 1 върху 100. По алфа плюс алфа е равно на 180 градуса. Съкращаваме и получаваме 4 пети. Откъдето изваждам алфа отпред и получавам 4 пети плюс 1 е равно на 180 градуса. 1,4 пети се представя като 9 пети. От тук се продължаваме задачата с него. Или алфа по 9 пети. Алфа по 9 пети е равно на 180 градуса. Или алфа е равно на 180 по 5 върху 9. Съкращаваме 180 с 9 и получаваме 20 по 5, или алфа е равно на 100 градуса. Имаме ли в отговорите 100 градуса? Да, отговор В е 100 градуса. Тук какво може да объркаме? Това, което търсим. Търсим съседния на ъгъл, който е ъгъл 80% от алфа. Търсим съседния на него ъгъл. Внимавате да не объркате. Кой ъгъл търсите? Тук това е уловката. Да внимаваме кой ъгъл търсим. 12-та задача. Правите А и Б са успоредни. По данните от чертежа градусната мярка на ъгъл Хикс е. И започваме. Слагаме се права Б, права А успоредна на права Б. Прекарваме една права, която пресича двете прави. Тук ъгъла е 114 градуса, така че този ъгъл тук е 180 минус 114 или е 66 градуса. Този тук е 66 градуса. Виждаме, че той е кръстен с този ъгъл и тогава те трябва да са равни. И тук получавам 66 градуса. От тук сбор на ъглите в триъгълника 180 градуса, мога да намеря този ъгъл. Този ъгъл е 180 градуса минус 21 плюс 66 или е равно на 180 градуса минус 87, което е равно на 93 градуса. Така, 93 градуса е този ъгъл, който открихме току-що. Но ние търсим ъгъл Хикс. А Хикс, знаете, е равен. Ето това е 180 градуса. 180 градуса. Хикс е равно на 180 градуса минус този тук ъгъл 93 градуса. 93 градуса. Ето този, който е 93 градуса. И вече получаваме, че Хикс е равно на 87 градуса. Верен отговор В. Хикс е равно на 87 градуса. 13-та задача. По данните от чертежа мярката на ъгъл А, Б, С. Ето този ъгъл търсим. Така, как да намерим този ъгъл? Първо гледаме, че тук е 60. Срещу положния му също е 60 градуса. Съседния на този ъгъл 150
е 30 градуса, защото тук този е 180, а 180 знаем, че минус 150 е 30 градуса. И колко получихме за този ъгъл? 60 плюс 30 е 90. 180 минус 90, това е 90 градуса. Получихме, че този ъгъл тук е прав. Той е 90 градуса. Правилото за съседен ъгъл и за срещуположният ъгъл. Решихме задачата и намерихме, че това е правоъгълен триъгълник. 14-та задача. Катетите на правоъгълния триъгълник ABC, ето го, ABC, с ъгъл при върха С 90 градуса са 8 и 6 см. Трябва да намерим периметъра на триъгълник. И първо да намерим АБ. Правоъгълен триъгълник, Питагорова теорема, намираме АБ. Или АБ квадрат е равно на 6 на квадрат плюс 8 на квадрат, което е равно 36 плюс 64, което е 100. Или АБ е равно на 10 см. След като намерихме, че АБ е 10 см, търсим периметъра. Виждате, че за да ви обърка, тук са дали и 10 см отсечката АБ. Ние не трябва да спираме до тук. Продължаваме да търсим периметъра. Или периметърът, това е обиколката, обикаляте и събирате страните. 6 плюс 8 плюс 10. И това е вече 24 см. Или отговор Г 24 см. 15-та задача. На чертежа ABC е правоъгълен. Ъгъл ABC е 30 градуса, АС е 4 см. Симетралата на страната АС пресича АБ в точка М. Търсиме дължината на CM. Колко е дължината на CM? Знаем, че щом тази линия е симетрала към АС, то тя сключва прав ъгъл с АС и разделя АС на две равни части. От тук забелязваме, че тези два триъгълника са еднакви. И тази страна са равни. Щом тази и тази страна са равни, просто трябва да открием една от двете. Имаме 30 градуса, че е ъгъл при връх Б. Имаме също правоъгълен триъгълник, имаме и едно свойство. Катета срещу ъгъл от 30 градуса в правоъгълен триъгълник е равен на половинката от хипотенузата. Или АБ ми е равно на 2 по АС или на 2 по 4. 2 по 4, което е 8 см. Така, щом обаче това е 8 см цялото АБ. Щом тази и тази страна са равни, то значи, че тази и тази страна също са равни. Защото тук имам 4 см, тук имам 4 см и колко ще получи тогава за тази? Отново 4 см. Отговор Б 4 см. Доказахме равностранен триъгълник 60 градуса. Тук е 30 градуса в такъв случай. Равни са тези страни и 4 см е отговора на задачата. 16-та задача. На чертежа триъгълник ABC и триъгълник PMT са еднакви. Отсечката BC и MT се пресичат в точка О и ъгъл MOC е 70
градуса, а ъгъл АЦБ е 80 градуса. Трябва да намерим ъгъл БАЦ. Ето този ъгъл го търсим колко е. Започваме да разглеждаме чертежа. Какво виждаме първо? Първо виждаме, че много лесно може да намерим този ъгъл. Колко е той? 180 минус 70, 110 градуса. След като сме го намерили, знаем, че тези триъгълници са еднакви, откъдето следва, че тези два ъгъла ще са равни. Колко намираме тогава за един ъгъл? 180 минус 110. Това е 70 градуса са двата ъгъла. За да намерим единия, 70 трябва да го разделя на 2 и получавам 35 градуса. 35 градуса е този ъгъл, 35 градуса е този. Мен ми трябваше този ъгъл. Защо? Защото сбора на ъглите в триъгълника са равни на 180 градуса. И започваме. Имаме алфа е равно на 180 градуса, сборът на всички ъгли е толкова знаем, минус 80 градуса плюс 35 градуса. Или алфа е равно на 180 градуса минус 115 градуса. Алфа е равно на 65 градуса. Или Б, алфа е равно на 65 градуса. Отговорът ни е Б, 65 градуса. 17 задача. В ромба А, Б, С, Д, точка О е пресечна точка на диагоналите. Точка М е средата на БЦ. Средата на БЦ. И ъгъл АДБ е 60 градуса. По данните от този чертеж трябва да намерим ъгъл COM. Този ъгъл е равен на колко? Така започваме да разглеждаме задачата. Имаме пресечни точки на диагонали. Те се пресичат в прав ъгъл. От тук имаме еднакви триъгълници в ромба А, Б, Д и Б, С, Д. Тъй като всички страни са равни в ромба, то този триъгълник и този са еднакви. А тази обща, тези два триъгълника са еднакви, откъдето следва, че тук също е 60 градуса. И знаем, че тук имаме 60 градуса. Знаем, че имаме пред този ъгъл 90. Тогава в този триъгълник ъгъла при върха С е 30 градуса. Друго какво знаем, че тази страна и тази са равни. Това е хипотенузата в правоъгълен триъгълник, на който катета е половината от хипотенузата, което означава, че ОБ е равно на БМ е равно на CM. И от тук тази ОБ, щом е равна на BM, обща ни е тази страна, имаме равностранен триъгълник 60 градуса. И от 90, като извадим 60, получаваме, че алфа е 30 градуса. Или А е верният отговор 30 градуса. 18-та задача. Околната повърхина на прав кръгов конус е 15 пи см на квадрат. Ако образователната на конуса е 5 см, то диаметърът на основата е. Имаме прав кръгов конус. Образователна 5. Търсим. Диаметъра е равен на колко? Като също имаме и
околната повърхнина. От тук трябва да си запишете формулката за околна повърхнина, която ще ви бъде дадена при формулите. И тя е S е равно на P по R по L. Имаме също, че S е равно на 15π. Приравняваме ги, получаваме 15π е равно на P по R по L. P се застрасква, L ми е равно на 5 см. И от тук 15 е равно на R по 5 или R е равно на 15 делено на 5, което е равно на 3 см. Но ние не търсим радиуса, ние търсим диаметъра. А диаметърът ни е равен на 2 по R, 2 пъти по радиуса, или 2 по 3, което е 6 см. Открихме, че отговора верният тук е Б, 6 см. 19-та задача. На диаграмата е представено времето в минути, за което всеки от двама оператори на машина сам почиства пода на спортна зала. Като използваме данните от тази диаграма, трябва да определете за колко минути двамата оператори заедно ще почистят 25% от площта на пода. Всеки един от тях, първия почиства за 20 минути, втория за 30. А знаем, че всеки един от тях почиства за определено време. Сега нека да видим заедно как ще почистят. Или подусловие А. 1/20 първият оператор по Хикс плюс 1/30 за вторият оператор по Хикс е равно на 1 цялата площ. От тук превеждаме под общ знаменател 60 или 3 по Хикс плюс 2 по Хикс върху 60 е равно на 1. Или 5 по Хикс е равно на 60. Хикс е равно на 60 делено на 5. Хикс е равно на 12. Така, това е времето, за което двамата почистват цялата площ. Сега обаче ние не търсим това, търсим 25% от площта. Или търсим 25% от 12. 25% по 12, което е равно на 25 върху 100 по 12. Това е 1/4. Или 12 делено на 4, което е равно на 3 минути. Значи 3 минути е отговора на първата част от задачата или на подусловие А. Сега ще разгледаме подусловие Б. Намерете за колко минути двамата оператори заедно ще почистят целия под на залата, ако вторият оператор намали с 1/3 времето си за почистване. Вторият чисти виждаме за 30 минути. Значи от 30 минути трябва да извадим 1/3 от 30. Или 30 минус 10 е равно на 20 минути. За 20 минути работи и вторият оператор. Значи и двамата са за 20. Или 1/20 по Хикс плюс 1/20 по Хикс е равно на 1. От тук имаме 2/20 по Хикс е равно на 1. Съкращаваме, получаваме 1/10. Или Хикс е равно на 10 минути. Отговора на подусловие Б. 10 минути. 20-та задача. В координатната система О, Хикс и Y с единична отсечка 1 см
са дадени точките М, N и P. А подусловие. Запишете координатите на точката М, N и P. Започваме с точка М. Сега ще трябва да установим къде се намира по абсцисата и къде се намира по ординатата. Точката М има координати -1 по Хикс и 1, 2, 3, 4, 5 плюс 5 по Y или -1, 5. Точката N има 1 по Хикс и 1 по Y. Точката P има 1, 2, 3, 4, 5, 5 по Хикс и 1, 2, 3, 4, ето тук, 4 по Y. Значи на координатите на М са -1, 5, на N са 1, 1, на P са 5 и 4. Така, подусловие Б. Запишете координатите на точката Q, симетрична на точката N спрямо координатното начало. Имаме координатното начало. Точката N, за да бъде симетрична, прекарваме на същото разстояние. Ето тук се намира точката Q. Или тя на същото разстояние, но спрямо О, спрямо точката О, защото търсим прямо координатното начало. Ето тук е точка Q, тя е с координати по Хикс -1, по Y -1, или Q е -1, -1. Това са и координатите. Подусловие В. Намерете лицето на триъгълника МНП. Виждаме, че той така е изчертан, че няма как да намерим нито една от страните му. Затова начина, по който ще го намерим, да го очертаем с правоъгълник и да намерим лицето на всеки един от триъгълниците и да извадим от правоъгълника. Така, изчертаваме правоъгълник, който включва всички точки. Включва М, включва П, включва N. Правоъгълник, който минава през всички точки. Така че да минава и успоредно на абсциси и ординати, за да имаме някакви стойности за Хикс и за Y. Така, започваме да търсим лицата. Първо трябва да намерим лицето на ето този голям правоъгълник. Или S на правоъгълника е равно. Трябва сега да намерим колко са му страните. Едната страна е 1, 2, 3, 4, 5, 6 см. Другата страна е 1, 2, 3, 4 см. Или получихме 6 по 4, 24 см е на квадрат е лицето на този правоъгълник. Сега започваме да търсим S1, S2, S3, да ги извадим от лицето на правоъгълника и така ще намерим S на триъгълника МНП. S1. Това е правоъгълен триъгълник. Имаме 1, 2 по едната страна, 1, 2, 3, 4, другата страна 2 по 4, върху 2, защото е триъгълник. Съкращаваме и получаваме 4 см на квадрат. S2. 1 см едната страна, другата е 1, 2, 3, 4, 5, 6 см. 1 по 6 върху 2. Съкращаваме и става 1 по 3, 3 см на квадрат. S3. 1, 2, 3, 4 по 1, 2, 3 върху S3. 1, 2, 3, 4 по 1, 2, 3 върху 2.
съкръщаваме и получаваме 2 по 3, 6 см. Сега трябва да събера S1, S2 и S3 и от правоъгълника да извадя тези лица. S1 плюс S2 плюс S3 ми е 4 плюс 3 плюс 6, 13 см на квадрат. Или S на триъгълника MNP е равно на S на правоъгълника минус S на всички тези триъгълници. 1, 2 и 3. Ето това 13. И получаваме 24 минус 13, което е 11 см на квадрат. Това е отговор В. 11 см на квадрат е лицето на триъгълника МНП. И така приключихме с първи модул на 2023 година НВО. Очаквайте ни скоро с модул 1 на някоя друга година. Приятен ден!